5. Съвсем нормални неща, от които не трябва да ме е срам, но ме е срам. Продължавам. Номер 1. Кола да ми дава път. Без значение дали е на пешеходна пътека или не. Не обичам, чувствам се като кокона, която спира цялото движение. Също така се поставям на мястото на шофьора и си мисля, представи си сега този човек как и набрал инерция отвътре и бърза да стигне някъде, изведнъж се появявам аз. Сега, ако има много движение, ще стъпя на пешеходната пътека и ще изчакам. Но ако не е натоварено и трябва да минат една-две коли, аз се преструвам, че даже не съм на пешеходната пътека. Ей, така се заобикалям покрай нея, чакам колите да минат без да ме заглеждат и когато им видя задницата фуит, си давам и аз по пешеходната пътека на празен път. Но специално да се весна аз там и те да ми направят път. Сега, номер 2. Това го казвам с огромен риск да не обидя някого от вас. Да купувам цигари. Когато бях малък, нямаше проблем да взема примерно една кутия синьо Виктори на баща си. Всички знаеха, че е за него. Магазинерките ме познаваха и него познаваха всички. Те знаеха на всеки гащите. Но сега, когато отивам до магазина, хората могат да си помислят, че са за мен. И тук идва частта, в която мога да ви обидя. Съжалявам предварително. За мен лично, човек, който уважава себе си и тялото си на 101%, не би пушил. Това е глупаво решение. Точка по въпроса, няма повече да обяснявам. Аз съм елитист на тази тема. Ненужно е да добавям, че съответно аз не пуша, но често ми се налага да купувам цигари за мои приятели. Дори тук в Англия, когато си пътувам насам, ми казват, може ли да вземеш един стек? Да, ама защо? И ми е много неприятно, когато трябва да купувам цигари. Даже влизайки в магазина, когато ме попитват допълнителен въпрос за тези цигари, примерно дебели или тънки, аз се уверявам да кажа нещо от сорта на не знам какви бяха, май такива пушеше, за да се уверят хората,